Здравейте хора, как сте? Аз съм Борко и сега ще покажа ще ви разведа накратко из хотела, който направих за една нощ. Общо това е хотела. Правя го сам, изцяло сам наистина. Ще сложа линк долу в описанието, за да може да си го стелите от Mediafire и да му се насладите. И това е общо. Доста трудно беше да го направя. Почнах от само тези тунелче малкото, от това тунелче и продължих с колата и после колата не е кой знае. Даже дори на мен даже много не ми харесва как изглежда, ама нямам толкова голямо въображение и не можа да измисля. Няма значение, ама струва се да разгледате хотела. Това е стаята с спалните, крилото с спалните и така. Довиждане и очаквайте скоро Company of Heroes, германци срещу англичани, част 2.